Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Вие отново сте с предаването Божествено изцеление, което се излъчва от първо студио на Българска християнска телевизия. Заставам пред телевизионните камери с ясното съзнание, че трябва да говорим истината. Онази истина, която проистича от Бога. Онази истина, която може да променя човешкия живот. Онази истина, която инвестира добро, благоденствие, сила и здраве върху човек. А тази истина е темата на Божественото изцеление. Защото Бог е благоволил човека да живее в здраве, сила, благочестие, сигурност и просперитет. Добре дошли в нашето предаване, в което вярвам, че вие ще се насладите на едно реално духовно движение. На една реална духовна витезда, в която ще присъства Духът на Бога, който е преносител на Божията истина и Христовата сила. В студиото отново сме с Благовест Белев, с когото ще коментираме тази благодатна и добра тема, наречена Божествено изцеление. Наистина, това е благодатна тема, брат Илия. Благодатна тема е, защото тя е едно доказателство за много хора, че Бог има Бог, че Бог съществува, че колкото и да не го познаваме, колкото и отдалече да не звучи тая тема и той термин Бог, все пак ние виждаме, че нещо се случва, че нещо свръхестествено се случва. Не просто нещо, което да е направено от човек, дори и с феноменални възможности. Защото Бог е над всички феноменални възможности. Библията го нарича чудесен, което означава, че той е в основата на свръхестествените неща, които ние, хората, наричаме простичко чудеса. Да. Чудеса! Ние сме правили анкети чрез Българска християнска телевизия. Хората вярват ли в чудеса? Да ти кажа, хората са предразположени да вярват в чудеса. Колкото и да са далече от истината за Бога, те вярват в чудеса. И когато говорим за Божествено изцеление и за тези чудеса, които често ти така споделяш с българската аудитория, когато ние говорим, хората някак си ги приемат. Те ги приемаха и по стадионите, те ги приемаха и преди, когато видяхме полетата пълни с народ, спортните зали претъпкани. Но хората ги приемат и днес в 21 век. Когато отидете ти, вече някак се долавиш пулса на едно особено предразположение отново у нашия народ за това. И аз мисля, че точно чудесата, нали, дори в сферата на Божественото изцерение, където стават по-видими и по-ясни за по-голяма част от аудиторията, те показват присъствието на Бог сред хората. Бог сред хората. Нали това е така? И аз чета в Неговото Слово, в Библията, защото ние основаваме нашите разговори само на Библията. Не четем нито книги на велики учители, на велики мислители, на философи и така нататък, на духовни фигури. Всичко това го черпим само от една книга. И тя се нарича Библия. И това не е книга, книга над книгите. И ние много често в нашите предавания ти особено правиш една такава разстановка пред очите на хората, че те разбират, че това наистина е книга над книгите. И книга, бих казал, на земния и ключ за вечния живот. И така, аз искам да прочета, и след това вече започваме, неща, които се случваха, когато Христос беше на земята. Всичко се раздвижваше. И днес, когато почват чудесата, когато почват благословенията, всичко се раздвижва. Няма човек, който да остане безразличен, макар и за кратко време. Когато Бог действа, когато стават чудеса, когато стават изцерения, когато туморите си отиват, когато слепите проглеждат, когато глухи прочуват, когато количките, хората стават от инвалидните колички и започват да бутат тези колички. Значи, това го казваме не с цел
да предизвикаме голям интерес у хората и да си направим реклама. Но това е факт, това беше при Христос, това тогава нямаше колички, обаче на постелки ги носиха. И те хвърляха. Той какво казваше? Не казваше, вземи количката и почвай да я буташ. Вземи постелката си, вземи я обаче. Той е лежал там, не мърдал години наред и изведнъж скача, грабва постелката си и отива дома си. Ето това върши Бог и хората не могат да останат безразлични. И аз ти казвам, че сега в момента ни гледат хора, които със сигурност няма да останат безразлични. И аз за това ще прочита за една жена, която, за която четем в Лука 8 глава, която не остана безразлична. Тя усещаше, духът на човека усеща, когато Божия син е там, когато Божието присъствие е там. И затова казвам, че не може да останем безразлични. Тя беше болна. И нека да прочета този стих и после вече продължаваме. Нека да се доближим чрез Божието Слово до Исус Христос. И една жена, която имаше кръвотечение от 12 години и бе дала за лекари целия си имот, без да може да се излекува от никого, се приближи изотзад, да се допря до полата на дрехата му и на часа престана кръвотечението й. И рече Исус, кой се допря до мене? И когато всички се отричаха, Петър и онези, които бяха с него, казваха, наставниче, народът те притиска и гнети, а ти казваш, кой се допря до мене? Но Исус каза, някой се допря до мене, защото аз усетих, че сила излезе от мене. И жената, като видя, че не може да се укрие, дойде разтреперана, падна пред него, та му разказа пред всичките люди, по коя причина се бе допряла до него и как на часа бе оздравяла. А той ѝ каза, дъще, твоята вяра те изцери. Иди си с мир. Амин. Какъв прекрасен случай, когато Христос се движи между народа, целият народ се вълнува, обаче има си хора, които правят всичко възможно да се докоснат до него, да се хванат по някакъв начин, защото този шанс може да е последната им надежда, както беше и с тази жена. Тази история е показателна за Божията любов. И тази история е показателна колко важен е човешкият фактор, за да може да опита от неизследимата Божия любов, да опита от изцелителната сила на святата Христова кръв. Много от хората, които не изследват Библията, могат лесно да изпаднат в заблуждение. Но хората, които са изследвали Библията, дори и предубедено почвайки да я четат, достигайки до едно заключение. Има Бог и Той е реален, близък, любящ, всеможещ и всезнаещ Бог. Един от най-мъдрите хора за своето време от апостолите беше апостол Павел. И той притежаваше много човешка мъдрост. Да завършиш при нозете на Гамалиел, малцина хора са успявали за своето време. Това е един от най-елитните философи, мъдреци и религиозни водачи на своето време. Но когато този човек се срещна с Господа, който носеше истинската пълнота от мъдрост, чистота и сила, Павел забрави за своите човешки постижения, достигнати като полоса на него знание и проспираш в духа човек. Този човек отиде в Коринт по друг начин. И аз много обичам неговите думи. Защото и до ден днешен ние може да чуем, че гърци наричат Коринт града на мъдростта. Какво може да впечатлиш в един град, където мъдростта е толкова разпространена? Защо ме там Епикур и Диоген, нали? Най-големите древногръцки философи и мислители са били на особена почет. Амфитеатъра всяка неделя се е пълна с над 30 000 човека да слушат неговите мъдрости, както от позиция на Диоген, така и на Епикур. Апостол Павел също можеше да ги впечатли, може би, с още по-голяма мъдрост, защото той беше духовен човек. Той беше човек от Йудеите, питомна клонка, от Вениаминото племе, човек, който познаваше дълбоко както и естественото мислене, така и духовните тайни. Но когато той срещне с Господа, той предпочете да действа по друг начин, отивайки в Коринт. И Словото Божие ни разкрива тази тема. И той каза много убедително.
и говоренето ми, и проповядването ми не ставаха с убедителните думи на човешката мъдрост, но с доказателство от дух и сила. Ето, колкото и да са красиви нашите думи, ама облечени в крилатата фраза на най-великото мислене родило се в човешки ум, те не струват, ако не носят духовният заряд. Динамита, който разрушава духовни крепости и прави път човешкия живот там, където няма път. Доказателство от дух и сила. За естествено мислещия човек това са странни думи, непонятни, дори ги би отминал и не би погледнал на тях, както аз сторех преди да повярвам Бога. Но сега ценя всяка една дума, записана в святата книга Библия. Ценя всяка една дума, защото тя е облечена в закон, благословение и специално пратеничество, насочено към човешкият ум, към човешкия род, към всички наши зрители, които днеска слушат нашето предаване. Ето, това е вече 27-мо предаване. Аз ги следя като поредица и моята седмица е много динамична. Аз само в тази седмица имах 9 събрания в различни точки на България. Само след няколко дена ни предстои напускане на България. Ще имаме доста време, един добър престой почти в цяла Испания, големите градове, където ще проповядваме. За мен това е дъха и живота, любовта към погиващия свят. Това е стремежа хората да научат за моят Господ Исус Христос. Не там да уповават някакви човешки идеологии на нещо я станало или не станало в събитията на човешки живот, а да уповават на святите, непреходни, изговорени Божии думи. И проповядването, и говоренето ми не ставах с убедителното ми на човешката мъдрост, но с доказателство от дух и сила. Бог желая доказателство да не се яви в нашия живот, и да докаже своята природа, която е дух. Тя е невидима за човека, чрез видимите чудеса и знамения, които стават в него. Ето, и дявол се е възползвал от това, което е като купнеш на човешкото сърце, да видят свръхестественото проявление. И той също прави чудеса и знамения. И то толкова много повече понякога, защото хората се стремят към нещо, което по-лесно се получава. Да, не обвързващо. Към нещо, което по-необвързващо. Но, когато човек се срещне с истината, когато човек намери истинската природа на любовта, а това е Божието сърце, когато човек съгради живота си на канарата на Божия устой, тогава идва време, когато никой не може по никакъв начин да манипулира човека, срещнал се с Бога. Тогава нещата представят, чудесата не удивляват. Лично мен чудесата не ми удивляват. Само като разкажа тази седмица колко патерици, бастуни, какви големи чудеса. 17 години крак, който не се е движели да стане, да се тръгне радостно и да бяга жената. Да хвърли тя две си патерици, жената немощно я докараха и да бяга по площада пред погледа на полицая. Еми, това е чудо, но мен това не ме впечатлява. Мен ме впечатлява купнежа на хората. Аз гледам как слушат. Аз виждам как попива това слово, което е живот и истина. Защото тайната се крие в словото. И Господ каза, и пращам Словото си, и то ви изцерява. И това не е някаква буква, която да манипулира човешкото съзнание и предразсъдъци, а това е живият Бог. Това е живото движение на Христовата кръв. Това е протегнатата десница за мир, благословение и сила към човешкият род. Затова, че тази жена, тя знаеш откъде идва помощта. Хората наблюдаваха действието на нашия Господ Исус Христос. Той говореше с особено дразновение, защото кой му е дал ум, когато е правил макрокосмоса? Никой. То пустош, няма го никой. Да бъде светлина и стана светлина. Създаваше всичко, което радваше неговото око. Земята придобиваше невероятно картинен образ и характер на хълмиста, планинска водна местност. И всичко с това се решаваше във волята на Бога. От неговата изговорена творческа непроменима и свята Божия дума. Когато хората усетят от мощта, която Бог желая да инвестира в тях, за да не бъдат слаби, тогава ти казвам, полето е велик. 26 години аз не се уморявам да говоря. Когато съм най-много болен, аз с най-голяма ревност се моля за болните хора. Когато съм най-отчаян, аз най-много се усмихвам, не за да имитирам щастие, а защото то е и дори в скръпта ми видяно. И хората го виждат. Аз съм разказвал случая с моята дъщеричка.
е, кой ли напознава в България, знаеш, то вече са 26 години служение, къде ли не сме отишли, на коя ли врата на човеци не сме похлопали, коя ли паланка и там в Родопите и селище не сме посетили. Хората не познават и няма нищо лошо в това и е нормално. Когато пътувах по този влак, пътя трябваше да мина под Балканската линия, защото, нали, в Сливен живея, София Сливен, уж се качих под Балканска линия, ама той толкова беше препълнен и такова напрежение, че аз даже нямаш къде да седна и хората веднага ме познаха. Ха, прати ли я, къде, какво става с тебе? Ами викам, пътувам за Сливен. Абе, хората викат, наблюдаваме. Бе, никога тази усмивка, вика, не слиза от твоето лице, вика, нямаш ли се проблеми? Викам, господа българи, виж какво ще ви кажа. Аз не ви пожелавам да имате една хилядна от моите проблеми, защото не можеш да ги понесете. Но как балансираш на въжето на успеха? Как не се режеш на острието на бръснача, ми питат хората. И аз им разказах, така ми дойде на ум картину да им пресъздам един истински случай, който наскоро се случи с моята малка дъщеря Петя. И тя дойде при мен и казва, татко, имам голям проблем. И тя, видимо, беше разтревожена. И аз гледам, че го има проблема и питам, какъв ти е проблема? Ами, каза, до 3 дена трябва да внеса 600 лева за втория семестър в института се продължава висшето образование. И казвам, господа българи, като каза, имам голям проблем, ама легна на възглавницата на секундата за спа. Ами аз казвам, никой човек с голям проблем не може да заспи на секундата, дори и най-лудия в крайна сметка. И защо заспа? Защото го нямаше проблема. Тя го беше прехвърлила на гърба на своя татко, татко да му мисли. И когато дойде големия проблем, аз го прехвърлям на гърба на моят небесен баща. Небесният баща има мощен гръб. Онова, което аз мога да направя с посредствени човешки усилия за детето си, т.е. с един замах на думата, облечена власт и милост, решава всичките проблеми на човеците. Как няма да заспа? Аз мога да заспа, да ти кажа, чета до трима, в каквато искаш обстановка, пробвай и аз заспивам. Защо? Защото съм изпълнен с мир. Защото знам, че дори когато аз спя, ръката Господня бди над мен. Когато аз спя като агне сред вълци, жезъла Господен укрепява моята сигурност и крепък сън. Това са реални неща, които ние християните опитваме. Не да си фантазираме, защото фантазията, пропастта и падението и смъртта е много близка. Да фантазирам, че ще прескоча 7 метрова пропаст, това е лудост. По-добре да не правя експеримент, да се приближавам до нея. Но в Господа Исуса Христа аз мога да скоча много по-голямо от 7 метрова пропаст. Защото тя всеки ден е пред нас. И това става само на крилете на Божието носене, благословение и сила. Ние не може да надскочим ръста с човешкото желание да бъдем силни, можещи, откриватели и нещо подобно. Света ще забележим, че всички елитни хора оставили черта, която абсолютно с нищо не може да лечим съзнанието като хора на науката, културата, големите откриватели, всички до един са били носен на крилете на Божията мощ. Били са близо до сърцето на ума, който е създавал законите, благославял и благославя днешния род. Разумните хора търсят Господа. Причината да не го търсим е отсъствието на знание. И точно за това нашият Господ каза, людите ми погиват по нямане на знание. Ето тази жена. Тя можа да види Господа, който не само че говореше, но и реално изцаряваше хората. Словото Божие ни казва, Иисус се завърна в Галилея, изпълнен със силата на Духа. И забележи, и слух се разнесе за него по цялата околност. Слух, той е моментален. Не ти трябва ти комуникации днешна телевизия и оптичния нет. Слухът за славата Божия се разнасяш по-бързо от мисълта и светлината на света. Това беше велико време. И слух се разнесе за него по цялата околност и всички го прославяха. Ето тази жена знаеше, че ако само един допир до святата мантия на Господа, само една сказана благодатна дума, поглед на благодарност и Бог е способен да прости, благослови и стири човек. Някои хора с предупреждение се страхуват да намерят Бога, защото казват, ми аз трябва да се простя с много пороци в живота си, ми аз в крайна сметка губя много от това, което ми е било наследство и начин на живот. Преди известно време гледах един мой приятел, опита се да вземе кокала от едно куче, а кокала по-голям от кучето.
той го вдигна с кучето и го размахва, защото то кучето не може да го щупи, малко куче, но кучето не се пуска кокала. Как ще вземеш кокал от куче? Викам, слушай, приятелю. Викам, страданче, я донеси едно парче месо и тя донеси. Пусни го пред кученцето. Кученцето на секундата пусна кокала, изяде си месото, а брат Иван го начупим, го даде да го доеде кокала. И това са човеците. Те са хванали някакъв грозген кокъл на човешката логика и предзасъдат си, без да знаеш, че месцето е наблизо, без да знаеш, че сигурността е наблизо, без да знаеш, че има едно крило на милост, под която като се скриеш, никакви бури, никакви сътресения, никакви светкавици не могат да променят сигурността в твоя живот. От едната страна ще падат хиляди, от другата десетки хиляди, но тебе нищо няма да ти повреди. Жената, знаеш. И забележи, тя се допря. И сила изтече от Господа. И аз вярвам, че ако нашите телевизионни зрители сега с подобен богобоязан, дори в незнанието си, кажат: Господи, аз не виждам Твоята мантия, не виждам Твоите стъпки в моя дом, но чувам и от тия телевизионни предавания, там, където двама и трима събрани в моето име и аз съм там. Аз гледам това предаване, примерно, с съпруга си и с моята дъщеря. Ме Господ е там. Допрете със вяра до мантията му. Покажете едно искрено желание за лична среща с невидимо, но реално присъстващия Господ във вашия живот. Тогава да видим какво ще се случи. Сила ще изтече от него. И те ще присъстват по времето на това предаване в едно реално, истинско, свято Божие благословение, намеса на промяната, благочестие, мир и живот, благодат и сила в духа. Аз искам да обърнем внимание на контакта. Контакта беше физически. Така е. Искам да обърнем внимание по какъв начин тя осъществи контакта. Тя имаше в себе си взето решение. На всяка цена аз трябва да се докосна до учителя, до Исус Христос. Тогава още хората не знаеха, че е Божий син. Те знаеха, че човек, с който Бог работи по мощен начин. И тя беше взимала твърдо решение. Аз на всяка цена трябва да се докосна. Разбутваше тълпата. Някой я буташе, други я ритаха. Тя просто, може би, имаше моменти, лазеше да може да мине там, където не е възможно. Обаче мен ме озадачава нейната упоритост. Нейната упоритост. Има много хора в този свят, който аз познавам, които познавам. Те са упорити за всичко друго, но не да се докоснат до Божията сила, да изпитат Божията сила. Ако е някоя глупост, ако е някоя суеверие, ако е някаква традиция и ако е някой измамник, те ще направят всичко възможно да отидат там. Обаче, когато става въпрос за Бог, не знае каква е тая причина. Но те нямат това упорство. Аз искам да прочетем и да кажем онези думи от свещеното писание, където казва, че Царството Божие на сила се грабва. Така е. Когато говорим Царство Божие, говорим всичките плодове на Царството Божие, включително и божественото изцеление. Значи Бог се изцерява, когато изцерява. Обаче трябва да бъде доведен човека. Както онези хора донесаха при Господа своя разслаблен приятел. В една постелка, за която говорихме, разкриха цял покрив. Да. Рискуваха непризната на домакините и на цялата махала там. Разрушиха му покрива. Обаче, виж, по същия начин потърпевшата се бореше и приятелите на потърпевшия, на болния човек, и те се бореха до край. И аз искам да насърча нашите телевизионни зрители. Сега, може да имате някакви съмнения, някакви предразсъдъци, че Бог не е това, за което говорят тези хора. Забравете това. Ние искаме, уважаеми зрители, да импулсираме вашето отношение към Бога, вашето отношение към постигане на резултат от божественото изцерение, което е обещано за нас.
Искаме да ви накараме да видите как постъпваха онези, които се докосваха до Господ Исус Христос. А те бяха постоянни. Упражниха всичко, което е възможно от тяхна страна, за да могат да се докоснат до Бога. В никой случай, ако ти направиш усилия да се срещнеш с Бог, да опиташ Бог, да повярваш дори, защото понякога след толкова години наследство на неверие и безверие, ние трябва да се насилим, за да повярваме това. Вие няма да изгубите. Въпреки всичко, вие няма да изгубите, защото Библията ни казва, че този, който отива при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че Той възнаграждава онези, които го търсят. Значи, тези приятели, за които говорихме, че разрушиха покрива, бяха възнаградени, че търсиха Исус Христос. С всички усилия. Не става просто, ей така, леко, така, между другото, както ние си пием днес кафето само за секунди. Тук става въпрос да упражним вяра, да упражним усилие и като тази жена. 12 години кръвотечение. Тя направи всичко възможно да се докосне до Бога. Аз не знаех какъв е твоя случай, но нека да ви поставя този принцип. Царството Божие се изисква усилие. За изцерението се изисква усилие. За благословението се изисква усилие. Да преодолееш всички собствени бариери, които са наслагани в живота ти. За да може веднъж преодолееш ли ги и влезеш ли в Божието присъствие, тогава всичко се променя. Тогава сила излиза от Господа. Обръщайки внимание на контакта. Когато човек се докосне до Бога, ето както стана при тая жена, Христос се обърна и каза, сила излезе от мен. Никой не забеляза това. И не е необходимо хората да го афишират и да го забелязват. Учениците, Петър, бе, толкова хора каза да докоса до тебе. Не. Той каза, има нещо повече. Той е контакт. Той искаше да каже, отключи небесната ми власт, отключи небесната ми сила, отключи Божието благословение, отключи чудодейното божествено изцерение. И аз вярвам, че ако хората направят усилие като тази жена, и те ще бъдат изцерени. Не говоря за тези, които просто ще попаднат под облака на благословението. Но когато се съедини твоето усърдие, молитвата, дарбата, заедно с обещанията на Божието Слово и с Божието присъствие, уважаеми зрители, гарантирам ви, че резултат ще има. И то още тази вечер, по време на молитвата, която ще имаме, сега, когато брат Илия накрая се моли за болните, аз вярвам, че Бог иска да изцери и тебе, да спре твоето кръвотечение, да спре кръвотечението на твоето сърце от болката по ближния, любим или нещо друго, да изцери твоята болест, да смачка тумора в гърлото ти или някъде другаде и да изтръгне из корен. Аз вярвам в силата, която освобождава допира. Така че отвори сърцето си. Отвори сърцето си. Брат Илия ще ви говори толкова много случаи и той говори във всеки път какви неща са се случвали. Има сила, която чака да влезе в твоят живот. И то още тази вечер. След това предаване, в края на това предаване, може би и до самия край Бог ще започне, защото аз чувствам, че Бог действа сега и той говори на хората и той иска наистина тази жена или този мъж, или който и да е, младеж, може да си парализиран, може да гледаш само и не може да говориш, слушай със своите уши. И знай, че силата, която излезе от Исус Христос и спря кръвотечението след 12 годишни усилия, е същата сила, която е на твое разположение в този момент. Чудесни думи, които не връщат назад във времето, защото Словото Божие, то никога не се променя. Дали е изговорено при 2000 години, днеска го четем, то носи същата власт, същата сила и същото предназначение, което докосва човешкото сърце, защото без вяра никой не може да стане угоден пред Бога, казва Словото Божие.
И когато ти четеш тия думи и коментираме, Бог инвестира вяра в човешкото сърце. И аз искам да насърча нашите зрители, когато ти чувстваш, че наистина Бог е близо до теб, когато ти чувстваш, че това не са престорени думи или маска на лицеприятие, за да ви убеждаваме с човешки доводи, ти вече си близко до Бога. Само една крачка. Милост мене, грешника Боже. Помогни ми да се ориентирам в този живот. Помогни ми да се избавя от злото на деня. Помогни ми от това ужасно кръвотечение, което е разсякло тялото ми, кървя. Обесилен съм. Това е дадено от Бога. А хората, които не обичат да слушат, те никога няма каквото и чудо да видят в живота им, да потърсят причина за промяна на своя живот. Някой може да имат претенция, че това се е случило преди 2000 години, но аз директно бих им казал един случай, който се случи преди 10 години в 3 милионният град Новосибирск. По подобие на тази жена, една жена от този столичен град на Сибир, 25 години постоянно кръвотечение. Анемия, изтощена, буквално ликвидирана жена, без радост в живота. Това беше една огромна тълпа от народ. Хората се блъскаха, един ме дърпаше наляво, другия надясно, народ обкръжили залата, никой не напуска. И тая слабичка жена, тя изпада пред отчаяние. Тя може би ще каже, няма да се докопам до този човек. Няма как да отида там. Но тази жена, по подобие на тази жена, си проправяше път. Тя разблъскваше хората. Тя се стремеше по някакъв начин да проникне в центъра на събитията, там където полагах ръка върху тези хора. И тя го е чела това Слово Божие, без да го е разбирала. И сега се е казала, е сега да се допра до този човек, който проповядва Исус, не неговата дреха, Христовата ръка ще ме изцери. Това е писмо, което ние сме го запазили и това е една много интелигентна жена. Когато тя се допира, тя почувства невидим, но реален допир на Божието присъствие. И от този момент кръвотечението им спира. Това е една от ревностните защитнички на истината на Господ Исус Христос. Новосибирският труден град, там живее голяма интелигенция. Там живеят хора, които, какво да ти кажа, цялата военна индустрия, всичко, което се изобретява, всичко, което Макрософ инвестира, това не го и направил Бил Гейтс. Това го правят руските специалисти, на които се дава жълти стотинки, а те правят невероятни програми за Ундълс и не знам какви са истории. Много грамотен, възпитан, културен и знаеш народ. Спомням си в тия големи градове, където ние бяхме, хората виждаха, че това е една реалност. Че това е една истинска, неподправена, благословена стъпка на Господа към хората, които го търсят с дразновение. Стана голям свидетел. Еми, сега в едно от нашето събрание друг случай. Това е главна счетоводителка, която я изпращат по времето на Чернобил да направи там описание на унищожение, не знам какви са, да прави някакви чудоводни сметки. И жената, разбира се, е заболяла от левкемия. И заболяла в толкова тежка форма, че тя знае, че остават определени дни, месеци или нещо подобно, в никакъв случай години живот. Тя вижда как отпада напълно. И тя тогава дойде в нашето събрание. Тя също някога е чела Библията и за нея се струвал от някаква фантастика. Но все пак нещо останало в съзнанието, че там е написано Исус е същият вчера, днеска и вовека. И решава, след като е същия, защо да ни опита, след като тия хора говорят за същия този Исус, който изцеля в днешния ден. Тази жена сега е главен счетоводител в църквата в Канск. В абсолютно 100% здраве и няма помен от неята левкемия. Няма да забравя случая в един от най-големите градове в Иркутска област. Той се казва град Иркутск. Около вече милионен град. Там правя този прославен миг на Русия, изтребителя, военен град, много богати хора живеят там и много скептици, разбира се, много скептици. Когато исках някъде да проведа събранието, на нас не забранявах. Бяха скептично настроени, воинствено настроени, атеистично настроени и бяхме се уморили вече къде в крайна сметка да търсим пристан, за да говорим. И тогава уморено подигнах поглед и гледам дом офицеров. Дом на офицерите. Викам, братя, ми тук не сме пробвали, пък пастера, викам, брат, или дом офицера. Кой ще наприем? Викам, как кой? Значи Корнелий също беше офицер. Аз също съм офицер и
приех Исус за личен спасител и съм толкова щастлив, защото аз обичам да побеждавам. И че с него съм повече от победител. И когато се срещнах с полковника, който държеше, след като изпяхме една песен и той толкова много му допадна, той каза: виж какво, аз може да се загубя и репутацията, дори и работата си, но тия думи, които ги говорите, тази жажда, с която ти се доближаваш до мен, това песно пеене от вашите български сърца към Русия, моя молитва Русия, аз ви отварям, вика дума. Това беше като сън в лятна нощ, гръм в едно ясно небе, да ти отворят дома на офицера. Ето това е дразновение. Това е желанието и това го прави Бог. Той прави път там, където няма Бог. Този дом на офицера е негов и той може да се разпорежда както си иска с него, макар че този временно служи като офицер. Бог е вседържател. Всичко от него, в него и за него. Интересното, че Бог не съдейства с много чудеса и знамения и не само, че това се хареса, ами те напоканяха до година още по-добре да устроят този дом, по-добра акустика да ни осигурят, всичко подобрено и пак да дойдем. И ние дойдохме в дома на офицера. И като стана един човек, никакви же чудеса не са стояли, никакви чудеса не става. Всички бяха поставени хора, които свидетелстваха са изцерени. Един провокатор, който беше изпратен в нашето събрание. Ама аз жените в Русия, знаеш как ги наричам? Амазонките на Сибир. Не дай си Боже да попаднеш в ръцете на такава амазонка. И като скочи от тия хора в залата една жена, с такава строга крачка и сила се засили към мен, викам: какво ще прави тая жена? А дай мне микрофон, дай си, вика, микрофона. С власт ми го каза жената и аз им предах микрофона. Ти ли казваш, че не се ставали чудеса? Всички знаете, аз съм главният лекар на Иркутск. Човек с голям морал и лекарски дълг. Сега слушай мене и повече не лъжи народа. Аз поканях след събранието миналата година брат Илия да дойде, вика, в нашата болница. Защото имам състрадание. И знаех, че всички си лекарски умения да приложа не мога да помогна на тези деца. Те бяха извън контрола на познанието на медицината. И след като този човек твърди, че става чудеса и Бог е същия вчера, днес и увека, аз реших в крайна сметка да се смиря и да потърся има ли такъва Бог, който може да помогне на тези деца. Едното дете беше стъклен сковиоз и детето е на 5 години и изглежда като 5 месечно пеленаче. То не се размива. И вика, то трябва да умре и няма никакъв шанс да се развие, но ни дава сърце да го умъртвим, да го махнем. То няма живот в него. И аз се молях буквално, те не го откориха с кувоза. Положих ръка върху стъкленицата, където беше сложено детето. След това ме вкара в една стая на никой не пожелавам да види този голям ужас. Едно 10 годишно момченце с сила беше разпънато буквално на кръст с кожени ремъци, завързано за ръцете и за краката и пищеше с страшни болки и мяташе наляво надясно цялото си тяло. И жената плачеше. Брат Илия, вика, това е голяма трагедия. Това дете изпитва убийство на болка. Мозъкът му расте, а черемта кухина не се разширява. И ужас голям. И тя разказва. Брат Илия се помоли и на това дете, след което аз заминах в една дългосрочна командировка в Москва и когато се върнах, моите почерни казва, ела в столовата. И ми показват една маса. Да ти говорят нещо тези две деца. Това дете в сковиоза само за 5-6 месеца достига ръста на 6 годишно дете, в ръст на развито дете. Това дете, на което не е растял черепа, е напълно нормален детето, няма и помен, услити на ужаса и завързан на къщите. И ти ще говориш, че има поставени лица. Ти си провокатор на колене пред величието на живия Бог. И това говори една неубедена жена, която все още не се утвърдила в християнството, но убедителността на Бога беше повече от явна. Тя знаеше от тук нататък, че няма кой да я манипулира. Това, което не е възможно за човеците, е възможно за живия Бог. Така че аз ще моля нашите зрители, когато четат Библията, с пълна отговорност да вярват, че няма нито едно подправено събитие, че всичко, което е описано в тази книга, е пълната достоверност и истина без съмнение. Това са едни прекрасни доказателства, че Исус Христос е същият, както е бил вчера, което прочетохме. И това, което казваш,
такъв е и днеска. Той не се променя. Библията цитира мнението на Бог по този въпрос и казва: аз съм Господ и аз не се променям. Ние хората се променяме. Аз, когато се запознах с те, брат Иличо, ти беше слабичък, с черна коса. Сега си с бяла коса, ти се променяш. Аз бях по-различен и аз се променям. Всичко тече, всичко се променя. Но той не се мине. Нали? Има една такъв госпел химн, нали, който казва... Всичко тук се променява на български, стария превод, така както беше. Той не се мине. И когато говорим за него пред нашите телевизионни зрители, и когато слушаме те неща, които той върши в 21 век, и когато четем и правим съпоставка между времето, когато Христос беше тук, преди да бъде разпадат на кръст, искаме да насърчим нашите зрители, хората, които стават част от нашия разговор, и да ги насърчим да насилят себе си, да приемат тази истина. Някой казва, тези работи не стават така. Те точно така стават. Точно така стават. Искам всички да забравите кой, какво ви е говорила бабата или лелята, какво ви е говорила учебника по история, какво ви е говорил научния комунизъм, и всички други философии на New Age, не искам да коментирам и други имена на учители и така нататък, а да повярвате на Библията, на Божието Слово и да приемете своето изцеление днес. Да приемете първо Исус Христос за свой личен спасител, да поискате прошка за живота си, защото дори да казвате, че сте добра жена или добър мъж, вие много добре знаете, че има нещо, което няма да зарадва Бог, което сте правили в едно или в друго или в трето, каквото и да е то, Бог ще ги приеме тези хора. Той ще приеме както прие нас, както изми нашите грехове, както направи промяна в нас, стана част от моя живот, стана част от моето мислене, стана какво част? Аз станах част от един нов живот. Живота с Бога. Така че, преди да се моли брат Илия за болните, преди да почнат да спират кръвотеченията зад стената на вашия дом, във вашата стая, преди Бог да започне да върши онези неща, които душата ви копнее да видите изцерението или други чудеса, трябва да се случи едно друго. Едно чудо, за което Словото Божие ни уверява, че дори ангелите в небесата се радват. И това е покаянието. Когато казва Словото, ангелите видят, че някой се кае и съжалява за живота си и иска Христос да му прости греховете, голяма радост в ангелската среда има. Но още по-голяма радост има в сърцето на Божия Син, защото Той дойде точно заради това да потърси и да спаси погиналото, част от което сте вие, част от което бях и аз. Вече не съм, защото съм познал Божия Син като мой личен спасител. В тая седмица, в продължение на 10 дена, ние бяхме в Североизточна България, 4 дена в Южна България в другите 3 дни. И аз съвсем целенасочено, умишлено молех тези, които са безгрешни, да си издигнат ръката пред Бога. Като имаше и твърде интелигентна аудитория в големите градове и твърде простички хора в селищните системи, селцата, където кой знае какво образование няма. Но забелязах, че нито една ръка на нито един човек не се издигаше арогантно, глуповато, защото хората мислеха. Защото Бог им предлагаше сериозност и позиция, върху която да мислят. Нито един не издигна ръка, че е безгрешен човек. Което говори, че тези хора са близо до Бога. Защото когато един човек осъзнава, че е грешен,
той е близо до Бога. Защото Бог не е дошъл за някакви мними праведници, за някакви моралисти, за някакви хора, които са поставили на пиедестала човешката себе правда пред Божията, а той е дошъл за грешните хора. И не изисква никакво усилие от нас на промяната. Той каза само да отидем при него, защото човек не може да се промени. Грехът разяжда, греха носи смърт. Самата Библия казва, заплатата на греха е смърт. Затова и ние се нуждаем от прошка. Нуждаем се да застанем и така само с една простичка дума, със смирено сърце, дори нищо да не кажем, Бог е сърцеведец. Само да видиш, нашето сърце е склонно да приеме благодата. Склонно е да се помири с онзи, който може да прощава. О, Бог прави огромни крачки към такъва човек. Благодатни, чисти, освежаващи, божествени и завинаги в човешкия живот. И аз се обръщам към нашите телевизионни зрители. Нека да станем пред Бога такива, каквито сме. Да не чакаме напред във времето или да се взираме назад в нашия объркан, порочен и нищо не значиш за истинските ценности човешки живот. Днеска е време за ново действие. Време, за което самото Слово Божие казва, старото премина, всичко ново е. И аз ви моля, скъпи приятели, с всичката сериозност на нещата, нека да застанем пред нашия Бог, който поглежда към всяко едно човешко сърце. Нека да застанем със съкрушено, очакващо, искащо, желаящи Божията близост и милосърдие сърце. Такива хора непременно ще получат. Точно за такива хора сега Бог отваря книгата на живот. Запиши вашите имена. Тържество в сила, в чистота и милост. Оправдан, умит в святата кръв на Христовото помирение. Записан в книгата на живота. Всяко едно човешко сърце, докоснато от Бога, нека да застане пред Бога и в знак на смирение нека да положим дясната ръка на сърцето си, да затворим очите си и заедно се помолим за прошка и милост, за този безценен дар, наречен вечен живот, който единствено и само началникът на живота, Исус Спасител, Христос Помазаник, може да ни подари. Нека да се молим с тази молитва. Отче святи, аз заставам в Твоето присъствие, разбирайки необходимостта от помирение с Тебе. Защото ако нещо ме е разделило този момент, това е бил моят грях. И аз се моля, Господи, Ти си Бог дълготърпелив, много милостив и твърде жилостив. Ти си Бог, който не държи сметка за годините на човешкото незнание и невежество. Затова и Те моля, прости ми греховете, извършени в годините на моето човешко незнание. Вземи ме в Твоята бащинска ръка и помилуй. Оправдай, съвъзкреси. Запиши името ми в книгата на живота. Това смея да моля и прося. Достойното и пресвятото име на Господа Исуса Христа. Халелуя. Амин. И така, скъпи приятели, всеки от вас, който се е молил искрено с тази молитва, знайте, че Царството Божие вече е дошло във вашия живот. И няма кой да ви поучава, кой да манипулира, обърква и отстранява тази вяра. Вярата е дар Божий, постигната чрез милостта на онзи, който е ходотай, дясно стоящият Исус Спасител Христос Помазаник. Самото определение за вяра вие може да прочетете в посланието на апостол Павел към евреите като една домашна работа, 11 глава. И вие с удивление ще разберете, че вярата е даване. Се речи, тя е подарък. Онази вяра, с която сте ходили по-човешки, тя вече не действа. Безценният дар на вярата, чрез Божия дух, който ви се възкресява,
остава като устой. За преминавате от сила в сила и вяра в вяра, казва Словото Божие. За да стане всичко това, трябва да растем във вярата. А както казахме, вярата идва от слушане, слушането от Христовото Слово. Това телевизионно предаване допринася за утвърждаването на вашата вяра, но то е само една малка крачка в пълнотата на Божието снабдяване. Но това е моето желание да намерите един молитвен дом, където може да растете във вярата, слушайки Словото Божие, получавайки се в Божиите истини. Разбира се, не е пречка това да бъде и в домашни условия, да четем Словото Божие, да размишляваме и да се молим. Аз препоръчвам особено в тайната скришна стаечка. Това е всяко едно място, където ние се осъмътяваме насаме с Бога. И Небесният Отец, който вижда в скришното, непременно има да ни въздаде наяви. И аз се радвам, макар че моите очи не ви виждат, че вашето сърце сия от щастие, защото светлината пропъжда мрака, защото благодатта Божия, незаслужената Божия милост, завинаги остава в твоето човешко сърце, за да носи благословение не само на теб, но и на цялото демочадие. И ти с възхита и удивление ще видиш как Бог променя конъюнктурата в твоя дом, променя твоите деца, променя твоите близки. Изпълнява се обещанието Божие, че там, където повярва един спаси, той и домът му. Бъдете благословени и носете благословението във вашия род. Защо да се отчаивам или да се боя? Сенки, когато падат и ходя сам в нощта, закрила очаквам от него, от моя приятел Исус. Той гледа на връбчето и аз знам, той ги над мен. Той гледа на връбчето и аз знам, щастлив съм и ще пея, че съм новороден. Щом той гледа на връбчето и аз знам, той би над мен. Кога съм в изкушение и немощ ме следи, когато вместо песни възтишане цари, поблизо стоя аз до него, приятел Исус. Той гледа на връбчето и аз знам, той би над мен. Той гледа на връбчето и аз знам, той би. Пея, че съм новороден.
А сега, разбира се, ние ще преминем и върху втората тема. Темата на Божественото изцеление. Може би сте забелязали, че ние винаги спазваме порядъкът. Първо потърсете Божието царство и Божията правда и всичко останало ще ви се прибави. След молитвата за покаяние следва и молитва за изцерение на нашето тяло. Молитва за изцерение на нашата оболяла от страдания и болка душа. Молитва за изцерение на нашите близки и родственици, които дори могат да отсъстват по времето на това предаване. За такива хора вие може да издигнете ръка и по време на тази молитва да споменете имената им пред Бога, за да се стъпим в тази застъпническа молитва. Друг начин, утвърден и истинен за изцеление, и молитвата на дрешка. Това е записано в Деянието на апостолите, 19 глава. И вие може да прочетете цялата глава и да видите какво се говори по този въпрос и защо точно върху дрешка ние, християните, се молим. Сега започваме и молитвата за изцерение. Ако имате някакви окултни предмети, като муска, като Назар, това сини око с черната точка, като други окултни книги, бяла, черна магия, нумерология, зодиакални знаци, знайте, че са огромна пречка за вашето благословение и изцерение. Добре е да се огледате около вас и да ги изхвърлите. И тогава ще видите как ще нахлуе свежия вятър на благословението. Ще видите как силата Божия безмерно и щедро ще облари вашите тела, възстанови равновесието в дух, душа и тяло. Нека Бог да ви благославя. Сега започваме и молитвата. Нека в знак на смирение отново да положим дясната ръка на сърцето си, да затворим очите си и заедно се помолим на нашия Бог за изцеление, проистичащо в святите рани на Господа Иисуса Христа. Нека да кажем така. Отче наш, небесни нас Спасителю, молим Те, Отче, в името на Господа Иисуса Христа Те молим, стори това изцерение, защото Ти толкова възлюби света, че даде Своят единороден Син, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има живот вечен. И ние отново се връщаме при изворът на Словото, в което Ти си казал, там, където двама и повече хора са събрани в Моето име, и аз съм там. И ние вярваме на Словото. И ние се оставим в Твоята божествена десница. И ние се оставим в Твоята благодатна воля. И Те молим в името на Христа. Жой фарлово ривидейт! В името на Господа Исуса Христа извикваме Творско чудо. Всички поражения и заболявания в тези хора да бъдат премахнати и отстранени с силата и действието на Святия Дух, в името на Господа Исуса Христа. Ела, Святи Душе, нека Твой огън падне. Ела, Святи Душе, нека Твой огън падне. Ела, Святи Душе, нека Твой огън падне. Също така Те молим, Небесни Отче, да отговориш на нуждите и проблемите, които бяха поставени чрез издигане на ръка или чрез дрешка. Защото ние знаем, че за Тебе не съществува обем, разстояние или пространство. Това смеем да молим и просим. Достойното и пресвятото име на Господа Исуса Христа. Алелуя! Амин! По всяка вероятност, мнозина от вас сте почувствали тази божествена и изцерителна топлина. Такава, каквато усещаха хората по време на тези 10 дни пътуване из България, наши проповеди и молитви. Дали било на открито или закрито, Бог действаше в техния живот. Някои почувстваха топлина, други почувстваха тръпка, олюляване. Други нищо не почувстваха, но Бог също ги изцеряваше. Защото за такива хора важи другото определение на Бога. С вярване ходим, а не с виждане. Така че ще помоля, усетил или не усетил, точно в този момент пробвай какво е станало с теб. Например, задвижи оболялата ръка, пробвай костната система, долни и горни крайници, колянни стави, ошипявания, сравни слух и зрение
и благодари в тази минута, казвайки благодаря ти, Господи. Както определено мога да кажа, че тези неща стават, болките обикновено в хората се усилват след молитвата до третия ден, за да изчезнат и повече да не се появят на това място. Така че никой да не се притеснява, ако в тези няколко дни болките в неговият организъм, костна система или вътрешни органи се усили, а да благодари на Бога. Особено умолявам хората, които са с вътрешни заболявания, при първия удобен случай да се направят лабораторни рентгенови и всякакъв род изследвания, и когато видят на практика божествената намеса и чудото станало в техния живот, ще очакваме вашите реални свидетелства и писма на нашия посочен имейл в телевизионното предаване и телефона, който се изписва в момента на вашите екрани. Бог да ви благослови в преизобилие и щедрост. Благодатната ръка и мощта на Господа да бъде над нашата страна България. До нови срещи, Господа! Амин!